Здравейте хора! Миналата седмица се сгубих бюджетно PC, базирано изцяло на предложения, направени в коментарите на клипът ми за бюджетно PC 2020 година. Един вид това е альтернативата, предложена от хората в коментарите. И докато оригиналното предложено от мен PC беше базирано на Intel Core i3 9100F и GTX 1650 е супер то това е базирано на AMD компоненти, процесорът Ryzen 5600 AF и RX 588 GB. Получава се доста интересно сравнение всъщност, като се замислите, защото докато първият вариант са entry level компоненти от последното поколение, то вторият вариант са компоненти от среден клас, които обаче са 2-3 поколения по-стари. И като стана дума за хардуер, това видео е направено с подкрепата на Yon Computers. В момента те имат игра в тяхната Facebook страница, където може да спечелите геймерски слушалки на каньон. Как точно може да видите, като последвате линкът в описанието. Преди да започнем с тестовете, искам да ви покажа още едно устройство, което си купих наскоро. Това е уред за измерване на нивата на шум. В момента говоря с около 74 дБ. Много съжалявам, че го нямах при тестването на предишното PC, за да можем сега да ги сравним а, двете, но от сега нататък при всички конфигурации ще тествам и ще отчитам нивата на шум Както при спокойно състояние, така и при натоварено състояние. Но това накрая, сега нека започнем с теста на Cinebench R15. Имайте преди, че всички тестове за момента са направени с 16 гигабайтовата версия на PC-то и са сравнявани също с 16 гигабайтовата версия на другото PC. В края на клипа ще поговоря малко за разликата, която се получава при премахване на едната плочка и ползване само на 8 гигабайта RAM и Single Channel. И така на Cinebench R15 се може да видите разликите в резултатите между Ryzen 5600 AF и Intel Core i3-9100F. Аз лично не съм изненадан на мултикор теста, очаквано Ryzen, който има 6 ядра и 12 треда изкара значително им почти два пъти по-висок резултат в сравнение с Core i3-ката. При Single Core теста обаче, отново без изненади лично за мен, i 3 ката изкара значително по-висок резултат в сравнение с Ryzen. -а. Подобни са и резултатите при новия бенчмарк Cinebench R20. Моят извод е, че за почти всичко друго, освен игри, Ryzen 5-цата би била по-добрият избор. Ако работите с програми, възползващи се от мултитрединга, например, ако рендервате нещо, 3D модели, видеорендери и други, многото ядра и тредове биха ви би били от голяма полза. При игрите обаче, които рядко се възползват от повече от 4 ядра, по-високият резултат на сингъл кор представенето бих ви дал предимство. Но, все пак, нека видим резултатите нататък. Първият ни тест е на Unigine Superposition. Тук се получиха интересни резултати. На хай настройки тандемът Intel Nvidia имаше сериозно преимущество. Около 6600 точки срещу 6000. Когато обаче увеличим натоварването и поставим на екстрим настройки, AMD конфигурацията изкара малко по-добри резултати, около 2500 срещу 2300. Следващият ни тест е Kaka Lara Croft и Shadow of the Tomb Raider. При резолюция Full HD и настройки на High Preset получихме много сходни резултати между двете конфигурации, което, както казах, изобщо не ме изненадва. AMD машината има лека преднина с 67 средни кадри за секунда срещу 63. Нещата обаче се обръщат при леката и спорт игра CSGO. Тук на максимални настройки Intel, Nvidia вземат леко преимущество, получавайки средно 256 кадъра срещу 232 за AMD конфигурацията. При GTA 5 Нещата са горе-долу подобни. PC-то базирано на Core i3-9100F и GTX 1650 Super отново има преимущество спрямо Ryzen 5600 и RX 580, изкарвайки средно с по десетина кадъра повече на общо 5 -те сцени. Положението е подобно и при Fortnite, където виждате тандемът Intel Nvidia има леко преимущество пред AMD конфигурацията. Но, нека видим как се представиха двете конфигурации на Battlefield 5, може би най-тежката игра, която ще тестваме днес. На Full HD и Ultra настройки AMD конфигурацията си възвърна предината, успявайки да закрепи средни 60 кадра за секунда в сравнение с 47 при нашото бюджетно PC базирано на Core i3 и GTX 1650. Супер! Извода, ако изобщо може да се направи такъв. Както очаквах, няма драматична разлика в представянето между двете конфигурации. На някои заглавия имаме преимущество на Intel наклонен черта Nvidia, на други то е за AMD. При всички положения обаче разликите не са супер големи, не са много драматични. Така че да се правят някакви категорични изводи ми се струва доста трудно. Няколко неща, които останаха да се уточнят. Точно както в предишното видео, аз извадих едната плочка RAM и повторих тестовете, само че с 8 GB RAM и ползване само на единия канал. В крайна сметка и този път не установих значима разлика в резултатите, което даже ме изненада, защото очаквах при. Тоя процесор, който е на Ryzen, разликата да е по-сериозна. Температурите са друга една тема, която искам да обсъдиме. Измерих при RX580 несравнимо по-големи температури, докато GTX 16. 50 Super не вдигна повече от 67 градуса. То RX 580 на Fortnite си държеше стабилно 89 градуса Целзий. Нещо, което всъщност е обичайно за тази карта и друг път съм измервал подобни температури. Освен ако не е някой от скъпите модели с огромни охлаждания с по 3 вентилатора, тези карти си държат такава температура. Както казах и в началото на видеото, за първи път имах възможността да тествам и шума, издаван от компютъра. Направих го като поставих шумоизмерващото устройство на точно 30 см от предния панел на кутията. Това е нещо, което мисля да превърна в стандарт, т.е. да меря винаги по този начин от сега нататък, за да може да има сравнение на резултатите, защото в зависимост от разстоянието, на което поставите това устройство от източники на звука, измерванията се променят. Така че за да може да правим сравнение, винаги разстоянието трябва да е едно и също. Така че, може да очаквате това и в бъдещите ни измервания, в бъдещите ни ревюта на компютърни конфигурации, винаги ще меря и шума. И така, при спокойно състояние, т.е., когато не играеме нищо и не пускаме бенчмаркве, нивата на шума достигнаха до около 41 децибела. А при максимално натоварване, Варираха между 49 и 52 децибела. Важно е да уточним, че статичният шум, който уреда отчита при пълна тишина в стаята ми, когато никакви компютри не са пуснати и дори аз съм си спрял дишането, е около 33 дБ. Това е статичният шум на стаята. Така че тук може да си направите някакви изводи. Ами, това беше всичко от мен за сега хора. Надявам се, клипа да ви е харесал и да е бил полезен за вас. Надявам се също чрез него да съм отговорил на част от коментарите, въпросите и споровете, които възникнаха във връзка с последното ми бюджетно PC. Нека още веднъж да благодарим на партньорите ми от Young Computers, които както винаги предоставиха целият хардвер за днешното видео. Линкове към двете PC-та ще намерите в описанието отдолу. А, с вас ще се видим отново скоро в следващото видео. Чао хора!